Интересно първо полувреме. Отборите на Славия и Берое си размениха по един гол през първите 45 минути, а белите дори пропуснаха и Дуспа. Първите 45 минути на стадион Александър Шаламанов ни дадоха толкова много ситуации и интересни неща за анализиране, колкото цял матч. Можем така да кажем. Уважаеми зрители, връщаме се обратно в нашето коментарно студио, в компанията на Валтер Рудов, за да анализираме това, което гледахме през първото полувреме в столицата. Валтер, нека започнем по-общо. Цялостното ти впечатление от първото полувреме, какви са акцентите, които би могъл да извадиш? Интересен двубой се получава през първото полувреме. Като цяло Славия има една идея превес, по-добре организирани атаки, по-постепенни, доколкото Берое се опита повече на контратака, но освен гола, който Годой отбеляза, за сега не им се получава особено. Говорихме си за стила на Берое преди да започне матча. Това ли бе началото, което Хосе Орибе планираше според теб? Хосо. Да, пардон. И да, според мен това беше началото, което той планира. Получи му се, но след това не можаха да задържат преднината си. Славия отбеляза гол, изпусна Дуспа. Според мен още една Дуспа имаше, която